О, ти ме стъмна! Не знам на какво да си. Има да тука толкова добре, ти е компютъра, радиото, телевизора. Даже и пратито е добре. Ай, тя бе. Това? Що, тилка. Кажи здравей на камерата. Здравей. Абе, ти май да си. Това е тамбука. Е за косецона. Чакай да не върши колко най-интересното ще остави до накрая. Айде, дай. Имаме си компютър. Тези отстрет. Да заплираме. Ето го компютъра малко се по-голяма, ама се откана. Ето го захранването. Важно е да се уменен компютъра е изобретил. Най-държи там цялото малко. Защото нали ма най-сорека чипколинг малко програмите. Също нашият high definition TV марка T6 и тека тайчака. Парам. Ясно. Значи high definition телевизор има 4835 цента. Така, и трябва най-интересно. Както знаете, дялото на Найден има лаборатория. От лабораторията си минава. Минава се представя и трава. Ето скъпам хвалята там травата и гледаш в лабораторията. И в лабораторията има машина на времето. Има машина за клониране. Там са мътят кувила. Мътят са пиленца там. За там здрави големи, готови бройлери. И това е. Чакайте да брай, иска да найде като мала. Голяма сладур. Срокличка. Жълта руса коса, сини очи. Ти пишу на него. Нещо това е вече. Сега, ние отиваме в лабораторията. Дай, там, дядото найде. Хайде да тръгваме. Пешо идваш. Айде пази тук. Айде бързо ми дай. Дайте, аз съм тук с сериците. Аме то не се вижда много, ама айде. Аз да така въобще не се вижда. Нищо, звука ще остане. Тук да не се прибере, че ще чупа глата. Айде бързо парам буката. Сите, ето. През комина минахме. Ето тук и колбите от лабораторията са виждат и там може да ги купеш. Той е кувиоза. Абе, ти са колбите там, той нали утки, зикки, ми всякъв. Къде са клонирали? Има филния кашон. А ти кой е някакви черепи, да? Да, той е косе мозък. Следа, за какво се използва?
Спокойно ради. Що? Ей, тата, тук е тата. Къде? Ето ли е тата, бе. Ето от тук ще дават малки найденчета. А Найден, би ли му обяснил те като... Защо тако народ? Не знам. Как те не знаеш? Някаква причина. Много съм много готини за свист. Тева повече хора като мен. Не. Ма ти нарезаеш ли си човек? Не си мисля, че е нещо като донор той ще ставаш. Да. Си болен от рак. Някой и ще вземат гадните органи. Да. Добре, хайде. Да! Хайде, вземи, че тръпки ма поведат. Хайде. Още яйца има? Да, тук да... О, тук пак някакви уреди. Тук гледайте, има някакъв... Той е машината на времето. Като дигнеш, набираш годината и се връщаш във времето. Там има една шайба. Аре, ето панаре. Отворя. Чуто аз съм... Знам. През правата ми даме. Тук спи дядото на Найден. Ей, тук. Той е Найден. Да, не. Тук закусват клонинга. Тук израства клонинга, да речем света въше. Тук има един часовник да вижда природата. Фестивател ли? Фестивател, всичко има тук. Да се пече храната. Да съобщава за експеримента. Не знаеш в Турция как правят. Да, бе, тук е един меч. Кристи. Някакво... С мандаринка от 1832 година. Мандарин. Хайде сега ще взем от лабораторията, защото вече... Его тук Найден се учил да свирна, но той е велик. Хайде сега, тръгвай. Тук как ще мина? Сетни, бе? Няма след. Аз тук ще умра, не знаеш. След не е спомня. Аре. Посветнят те. Сетни, бе, тук. Не може да се... Може, бе, гене пък като светниш светва там. Затвори с тарамбуката. Снимаш ли още? Снимаш ли още? Да, снимам тази висока скръси. Там затвори. Кой да въп? Вратата с въженката. Къде е затваря въженката? Абе, вратата другата е го пак. И кола прав? Те? Казвам се прибил тук. Костерлиците нещо не е много удобно. Ето ни отново стата за експерименти.